Здравейте, приятели! Тук сме сега с нашите приятели в Майнкрафт, Фангару, по-скоро Herobrine Bro, Шиакри и Стоюс. Стоюс си играе без. А, така. Това не е ти. Абе, шо бе, яка си? Може и за малко да спирам клиповете, не се знае. Това е моята къща. В момента с скина Джаки Наки. Това е къща на Стоюс. Сега ще ви покажа къщата на Herobrine Bro. Да знаете, той отсъства, защото беше на село за няколко седмици. Да, така е. И между време вкараха в центъра. Те бати песа. Аз ще я за малко до хола. До хола? Да. Да. Ще. Дафи! Като е! Дафи Дък! Бати патката. Бати патката. Ти с бандикам ли снимаш? Да. Не му казва истински бе. Свали фрапс. Ке си свалим фрапс? Марто, повтори си. Не. Какво правиш? Ой, не, знаеш какво? Сега ще ти разруша малко по-от холма. Така. Да знаете, най-хубавите клипчета са на пес. Ами има най-много гледани, Иляне. Твоите на Майнкрафт нямат никакви гледания. Иляне. Аре, не, сега като правиш така, сега ти дадох да се разбереш. Иляне, написи му. Мале, гати лайното. Аз ще дали каза, че Лига е по-яка от пес? Да. Много пробва. Да бе, да, смайт. Пилонете си, бе. Я първо капа. Леле, махото да ресен. Що? Така, що само изториш да пише? Да, веро, Иляне. Сега ще се... Така. Айде, ето ни отново. Тук сме. И сега... Перо. Дай ще ми простете стиката. Айде имам в мината. Аре, са. Аз стоям до холма да си взема кирка. А ти снимаш ли? Да. Здравейте, аз съм Шиаки. С Herobrine Bro сме тук. И си... Гъст. Иляне, добави ли бе? What? Надяваш, че в този сервер вече си бил. Марко беше админ. Шака мака. Иначе къде е мината? Марто, къде е мината? Не мога, ще ти напиша това. It's a motherfucker. Тъпа Шиакри. Да. Маската е на гости, маската. Не се поема още.
Опа. Идете! Не, бе, без да искам. Къде са? Исках само така да го взимам и да го връщам. Да го взимам и да го връщам. Ага. Не, сериозно ти говоря. Колко? Шака, мака, лага. Те знаете, казва се Кирил е млък. Така му е истинско ти. Не, е Кирил, е млъка Кирил. А той се казва Стоян Ето. Да, бе. А аз се казвам Марко Николовска. Да, бе. А Марто е още по-тъп. Тъпата Аз си. ти е. Шака, мака, лака, така, лака, Трябва ми фуд. Може ли една гъбена супа? Да. Мерси. Now leaving Australian. Чакай, Марто! Не мога да излезна през вратата. Еле, Марто, не граби така, бе. Не граба, бе. Аха. Какво? Само. Давай, само. Една пушилка за скорост. Спия и да Чакай малко. Ало. Мамо, да. Гаджето е. Какво? Какво? Я не ела. Шиакри, къде си? Тъпа Шиакри. Говори малко по-силно. Знаете ли, че къщите не се намират Кога? Не знам. Кажи. Аз след малко трябва да ставам. Защо? Трябва да излеза за малко. Не сам. Ако искате и вие, бат. Къде ще ходиш? Само едно нещо да занеса и може. Кирил! Не съм те чул. Кирил, взех си до... Ти не ме чуваш. Какво? Взех си до аена само. Не, върни го! Само едно! Върни го! Не, бъдете! Върни го! Не! Върни го! Върни го! Абе, Марто, върни ми го! Едно само! Бързи ме! Добре, тогава ще вземем от Даймонд. А да! Ти стой! Бе! Е ти аена, да бързи ми дай, бе! Бати лайлото! Ще слизам или не? Да, ще излизам. Кога влизам, не? Сега. Абе, ще ставим ти трябва. Не бе, ако искате, аз ще. Ала те стой! Аре бе, Марто! Оди в мината, аз ти тъпа! Да, Спиро! Ми каза така да направя. И ще ми се изпече. Motherfucker. Тя не ти ще ми тъпа. Шакала макала, шакалака макала, шакалака макала. След малко трябва да свършваме. Да свършва клипа. Защо? Това е... Нещо. Тидър. Фок. Че аз ще си вземам бомба. Аз ще направя бомба. Иляне, знаеш какво? Това е за дед преди ме уби. Кое? Дед преди ме уби с меча. И? Сега е мой ред да те убия. Добре! Искам да те убия. Това не е добре. Ти как ме бива? Аз да те убия, бе! Аз си търся си да си направя бомба. Тя ми пише арена,